Георги Обретенов. Той е български революционер и е най-малкият син на баба Тонка Обретенова. Георгиевският комитет оценява подготовката му и го изпраща за помощник апостол на Иларион Драгостинов и военен инструктор по време на Априлското въстание. Донесъл е в Сливен модерни пушки и дал пример на всички съратници, че трябва да се снабдят с оръжие. Той писал, че всеки бъдещ въстаник трябва да има револвер, пушка и нож. Ръководителите на въстаническата група решават, въпреки малкия брой въстаници, да осъществят набелязания план за вдигане на въстание в балканските села. Дружината е пресрещната и започва първото голямо сражение с башибозуци и черкеска конница. С точната си стрелба Георги задържа напора на врага и защитава смело другарите си. Но след като осъзнава, че е тежко ранен, той се самоубива. На Георги Обретенов е наречена улица в квартал Подояне в София.